Днес имаме мисия. Трябва да хванем огромен костур за аквариума в магазина. Може би ще се наложи да дойдем няколко пъти, защото ги ловим на софийски баластиери. Защото ако отидем някъде по-далеч, костура ще умре и няма да стигне жив до магазина, ако отидем на някой от язовирите като стамбулийски, мамбулийски. Така че ще хванем софийски костур и ще го занесем в магазина. Останете до края на видеото да видите дали ще успеем. Ай! Тежки джунгли, 40 градуса жега и пробваме костура и штуката. Пробваме трофейни штуки и трофейни костури. Затова сме дошли тук. Ще успеем да хванем ли? Не се знае. Приключенията на мечето Ръкспин. Виждате какви импровизирани бутуши има Марто на СБА Коме. Аз след малко ще обуя също. Как ги монтираш, бе, майка? На възъл. На възъл. Оп, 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 оп. О, хоши. Ибре, Танаске. Примерно да си вземе рибарски бутуши, а не маратонки. Но ми е против религията. Майко! Отново отиваме в мега джунглите. Искам само да видите за какво става на въпрос. Абе, тук има някакви пътеки. А на къде водят? Абе, на живот. Кой знае някой трапер като нас е минавал тук и той. Ау! Почти стигнахме до спота. Тук ще трябва да става камерата, защото хващаме се за най-дебелата клонка, която се чупи. Майко, това беше огромно пиле. А? Соколия? Его, аз такова не съм виждал човека толкова близо. Бе, има му нещо за да съди тук. Баси филм. Не ни е видел, нали? Съсредоточен върху нещо. Ма, его е там, то от тук се вижда, е бати буц. Най-вероятно върху е това пиле, е тук, дето е най-вероятно. Кое пиле? Е, тук имаш едно пиле да покрия. Абе, ти буци, бе, силно умре от джех. Страхотно. Батко, на тази въдица как изплющя? Платика! Платика, бе! Първата риба за деня. Бум! Да, бе, нещо е такова. Оп, бабанка! И, батко, това ще скърши въдицата, ама се е ковнала мъжката. Иначе па е добър. Е, сега чак тръгнаха, умрехме от джега. Марто вика, рано тръгват, рано тръгват. Къде тръгват, рано? Бре. И те се все тук маци. Опс, трета бройка на канибал сета. И всеко метане само така тък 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 и как ти казвам, въдицата не усеща съпротивлението. Човек и го взима. Взе ли го? Узме, узме! Какво ми каже? Ей, хубав бе. На фишовицата ли? Не. Тая проводка е празна. Я глед, глед, глед как бег. Я глед, глед, глед как бег. Какво го подгони това, бе? Глед, какво прави това клей, бе, човек? Некова 2,50. Я да го видя. Добре, да нямат нищо общо с твоите. На джендера по-малки, на белия самото палки. Е, виж, виж колко тръгват, виж часа, виж часа. А не ме караш да долам от 2, да получим инфаркт. Бей са. Наведи се, за да не ми пречиш. Метър по-малко от мен. Да, верно. Не съм и свикнал на тази твешка. Ах! Скаса ли, бе? Скаса при засечката. Така го изпружи тоя костурче. Ама имаше ли удар? Да. А? Верно ли, бе? Да, ама се лигавах. Его. Его. Хайде. Вземи, вземи. Уставно. Хайде, де. Как ме почука? Аре, бе. Ей! А видели ли какво прави въдите сам? Дън, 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 дън. Аре, костурчи. Дали ме последва чак до тука? То явно е бил някой миндил и ще извада фиша без опашка. Ей, всички на лесното. Никой не ще да лови штуки. Всички на лесното, на костурцето. На сигурното. Ей, аре бе. Добре, древос ли си, какво си?
Ау, взима го от дъното, брат! Брат! А, видя ли как го взе? Ама 3 секунди не мърдаше от дъното, човек. Като мърда не иска да го вземе и направо да отиде и си го израпа от дъното. А не са малки. Уу, тоя хубав, виж как клюпна. Не е никак малък, а се... Уу, тоя е the biggest for today. О, тоя е буцанин, бе. Нали? Глей, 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 как го е взел? Еми, какво се кумат тогава, какво пощипват и го иска на място? Его, иска го на място, то спърчи, ама ще тракне. Ах, тоя път няма да те бава. Няма да те бава. Чай да не го упредашиме заради камерата, а не е голем. Глей, глей. Оклейте като вият костура и направо откачат. Не им се верва. Его. Не, явно тия дребните почукват и оня като е видел умрелата мръвка се е доредил и той. Ето сребрист, сребрист маник. Мамалигар, ти за какво не донесеш този живарник тук, бе? Айде, избега ли, бе? Тук е. Оп, даде отпор на края. Аре, ме ръбо. Сгана, бе. Тръгват, много интересно. Първо тръгват на канибала, после обръщат на фишовицата. Кажи ми, какви са тия костури и тоя взел мъжката. Аре, викни батко си, некои топан 2 кила и да си ходим. А тия костури не се научиха, като чуят камерата, че ще ги дъра. А ти, само го усетих как почукна, пуснах и изчаках го и ин. Де, батко, тоя оклей, видели как скочи, бе. На 1 метър. Уу, него то си удари като бабанин. Сапа се изнесоха малко по-насам. Хуи, тусти костурчета. Пишете в коментарите с какво да си напълня аквариума. С костури. Имам аквариум 500 литра, който ще ви покажа с какво да го напълня. Пасаж костури или някакви огромни монстъри. Примерно сом или нещо друго, което да гледате как го храня. Помежду другото, останете до края за... Тонката ме изгуби в бучумиша. Тук, ако не знаете пътя, сте загубени. Точно така. Имах и две глухи кълванета. Его трето. Да, следи го. Подай му кик-трика да видим дали тебе ще изпържи, че моя мога да му е голем. Голем друг път. О, добре. Волтажа добре се представя. Да, дребак. Дребака, ма. Браво, първото костуре за... Първото костуре. Не е костура, който търсим за аквариума, но пак е нещо. Дреболиндо. На вас го усетих, че чуп-чуп-чуп-чуп. И тонката зацепи един. Бабанка. Да, го видим то. Севтоса и ти новата въйца. Аз севтосах моя волт, тонката си севтоса Силверадот. Зилбле. А, той има и цвят, бе. Дава да ме помага. Единственият цветен костур в гьола. Пак на фишовица. Той фиша е горе по-голям от мен. Уха, той е добър. Пърчмания. Я да го видя. Той е... Сладководен дракон. Да, го мернаме то. Моля. Моля. Да го видим какъв е. Аре, по-ше видим какви сайзове ще измериме. Мисля, че има 3 размера до момента. Четки. Така ли? Да. Един много малък, един малко по-голям, и още малко по-голям и големия. И големи. Нищо. С тия ще храниме предишния, дето го хвана. Той е идеален за храна. For food. Направо ще се сецна. Как извика и викам, то удари нещо сириус. А, фанана, кик-трика, то е моят любимият цвят от миналата година. Така ли? Да. Е, на него ги ловихме на това, бе. Нещо ти фанах костур? Да, бе, се едно фанах костур и нещо ми го фана. Изведнъж тръгна, леко изведнъж тръгна, много силно. Ми дай, защото е голема риба. Още го държи. Ми така, така го усещам, бе, брата. А, не, просто е женска. Аквариум на женска. Женска. Трагна леко, като бебенце, и изведнъж само вум, на дъни. Да, стая туешка се усети кепа.
як. Ма удари е тука на 2 см, а затова си мислих, че е някакъв дребак. И че нещо ти е захапало костурщи. И че нещо ми изяде бейби пърче от преди малко. Хора, имаме го. Имаме големия костур за аквариума. Мисията изпълнена. They come, they go. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.